Нека да започнем. Мили Боже в небето, молим Те за Твоята помощ сега, когато говорим за трудните неща в живота, които ни създават трудности и предизвикателства. И затова Те молим за Твоята мъдрост. В името на Исус се молим. Амин. So, we leave the topic communication in a way behind us. Оставяме темата за комуникацията зад нас. We have hopefully learned that communication is complicated. Надявам се, че сме научили, че комуникацията е трудна. And we have to be humble и трябва смирено да подхождаме, за да се научиме повече по този въпрос. We sometimes think that's what he said. Понякога си мислим, че това е, което каза някой. Но това, което сме разбрали, зависи от нашите уши. Един от тези 4 аспекта на слушането, които са по-развити от... Ние имаме склонност да разбираме в зависимост от това, кое от тези 4 уши е най-развито за нас. Това ни смирява да разбереме, че за да разбереме човешките същества, нашите съседи, наистина трябва да се задълбаем в темата за комуникацията. Now I want to introduce you to a way of thinking. Искам да ви представя един начин на мислене, that is not so spread. Който не е толкова разпространен. You know, when you live all day long, ако живеете цял ден, sooner or later you find out в един момент ще разберете, that for most things, че за всички неща there's a reason why they are има like this. причина да са така. So there's a reason. Why does she have so beautiful hair? Защо и тя има такава хубава и кадрева коса? Има причина. Защо той има хубави очи? Има причина. Как я наричаме? Наричаме я причинно-следствена връзка. So you can always ask why. Трябва да питате винаги защо. And if you ask why, и ако питате този въпрос, you come deeper. Вие ще минавате в по-дълбоко ниво по темата. Когато сте намерили отговора и питате отново защо, вие стигате още по-дълбоко. Питате отново защо. И знаете ли къде ще стигнете най-накрая? Ще се озовете във въпроса. Има ли Бог или няма Бог? Това е колко дълбоко може да дълбаете. Имаме ли Бог? Имаме ли нужда от Него? Това е въпроса за Бога. Живота в неговата сложност води към Бога в края. Това е причинно-следствената връзка в живота. Now let's make an example. Да дадем един пример. Maybe
You want to share something? No. Okay. So maybe you find somebody, somebody who easily has a red face. Може би сте срещали хора, които често се изчервяват. Can be. Може да е така с някой. Or you find somebody who is easily angry. Или някой, който често се ядосва. Or easily withdraws. Или бързо се оттегля. Or you remember somebody who has communication deficits, cannot really communicate. Или някой, който не може да общува добре. And the same person also has unhappy moods. Някой има тъжни настроения. Maybe sometimes a little depressed. Някой път ви създава впечатление на депресиран. Sometimes really depressive, Някой път много депресиран. And all these issues, всички тези проблеми, they can have one cause. Може да имат една причина. One cause, and the cause can be. И причината може да бъде guilt. Вината. Guilt. Now my experience is what I learned. От моя опит мога да кажа, A lot of people carry guilt. Че много хора носят вина. And the tragedy is. И трагичното е, Most of that guilt we are carrying. Че повечето от тази вина, която носим, Even our own guilt. Не е дори нашата вина. So we carry around a lot of unnecessary guilt. Носим в себе си ненужна вина. You may ask the question, why? Защо така, може да попитате? Why? And this can come from childhood usually. Може да идва обикновено от детството. Because children very much identify with their parents. Защото децата се идентифицират с родителите. They are by nature a intimate part with the parents. Те са интимни със своите родители, много близки до тях. And when the parents fight, и ако родителите се карат, the children feel guilty. Децата се чувстват виновни. Това е нормално. Защо се карат? Заради мене ли е това? And since the children do not have the skills, the cognitive skills, the frontal lobe developed yet. И тъй като децата нямат тези когнитивни умения да разберат защо, They have no chance to see the truth. Няма шанс да разберат истината. They have no chance to realize that the parents, when they fight, it's their problem. Не разбират, че ако родителите се карат, проблема е в родителите. So the child develops this guilt. Детето развива тази вина. And the worse the relationship, the deeper the guilt. И колкото повече се влошава тази връзка, толкова по-дълбока е вината. And when the child is older, и ако детето е по-голямо, 18, 20 годишно, 25, and this child goes into another relationship, и започне своята връзка, this guilt goes with it. Тази вина преминава и там. Now, being 25, след като е на 25, has good chance този човек има шанс to work this guilt out, to find out да преработи тази вина. Because by now the cognitive capabilities are developed. Защото до този момент когнитивните умения са развити. И детето може да разбере истината за това какво се е случило.
So I'm saying things we experience in childhood. Затова казвам, че нещата, които минават в детството ни, As children, we just have to take them, and with our tools we digest it. Като деца трябва просто да ги приемем и с инструментите, които са ни дадени, да ги усвоим, да ги преработим, да ги надмогнем. And guilt is a big part. И вината е голяма част. And when the child is high sensitive, и ако детето е високо чувствително, the guilt can be even stronger. Тази вина дори може да е по-голяма. And guilt also means fear. И тази вина може да означава и страх. It's a fear that wants to be free, not to come into a shame or guilty situation. No. Difficult, huh? One more time. Okay. Anyway, so this inside driver, this fear, този вътрешен страх, this carrying guilt that is not necessary, тази излишна вина, която не е необходима на никого, and can have, и може да има едно от тези проявления, will have influence on my personality, my и ще въздейства на моята личност, темперамент, характер. Now, if somebody comes to you, ако някой дойде при вас and says, и ви каже, I have a problem, you know, I always get a red face. И ви каже, аз винаги се изчервявам. I always get a red face, what shall I do? Какво ще направите за този човек? What do you tell? Какво ще им кажете? Just take a white cream and make Сложете си бяла пудра, крем. When it gets red below, then you have still a white face. Тъй, че ако се изчервите, няма да си личи под тази бяла пудра или крем. So, as a counselor, като съветник, you are going one step down. Вие трябва да минете на долното ниво. At least one step down. Поне едно ниво надолу. So you could ask, и може да попитате, why do you get a red face? Защо се изчервяваш? Then you find out, yeah, my mother said something and then I felt guilty. Майка ми каза нещо и аз се почувствах виновен. Oh, so you realize, guilt. It is the guilt. Разбирате, че става дума за вина, която е причината за този резултат. Ако искате да помогнете на този човек, на кое ниво ще му помогнете? На долното. Защо долното? To remove the cause. To remove the cause, right? Because if I remove this cause, what happens? Ако изчезне тази причина, какво става? It will solve all these problems in one stroke. Ще разреши всичките други проявления с един удар. Does it make sense? Разумно ли звучи за вас това? So this is causality. Това е причинно-следствената връзка. Смятам, че Исус е бил много добър в това изследване. Защото когато е срещнал Никодим, той е открил причината. Обръщане. Имал много проблеми. И причината, разрешаването е в обръщането. Той засяга тази тема,
която му е дала шанс да се излекува. Okay? So far so good? До тук наясно ли сме? Okay. Somebody might be ambitious. Някой може да е амбициозен. Like I was, Както мене. Винаги исках да спечеля, да бъда най-добър, бърз. Някой може да е самотен. Or somebody feels lonely a lot of times. Много случаи. Has a proud ownership. Или пък се гордее от своите принадлежности. Like when he has a car. Когато има кола, My car. моята кола. It maybe start with a bicycle. С моето колело. My bicycle. Лъска го. And sometimes people try to show off. Или пък някои се пъчат, гордеят Unless се, аз съм най-добрия. boastful, Хвалят се, they do it with words, boast. хвалят се или What could be the reason? каква може да е причината? What could be the reason? Pride. Pride is always. Винаги това е причината. Pride here. Yeah? Говорим за гордост тук. So a cause could be Причина може да бъде deep fear дълбок страх of losing things. да не загубиме нещо. This is very deep. Това е много дълбоко. This person could have lost something in his or her childhood that was Този very dear. човек може да е изгубил нещо много близко за сърцето му, скъпо на сърцето. So when this boy had a dog, Когато това момче е имало куче was taking care of this dog и ако се е грижил за него for years, с години, and this dog suddenly dies because a car runs over it, и ако това куче го е загубил, защото някаква кола го блъска, this boy това has a момче big shock. получава голям шок. And he can develop this fear, I lost my dog. И може да развие страх, че си е загубил кучето. Then he receives a cat or maybe another dog. Или получава, и ако получи друго куче или котка, и от този момент нататък тези взаимоотношенията с новото животно са смесени. Любов и страх. Иска да го защити, да не го изгуби. And so suddenly the bicycle is so important. И в един момент това колело е толкова важно и не иска да го изгуби. Does not want to lose its own reputation, wants to have a good reputation. Не иска да Because it's afraid it could lose. Не иска да попречи на репутацията си, чрез загубата на нещо. So now I want to give you a little exercise. Сега едно малко упражнение, To challenge your psychological knowledge. което да предизвика вашите психологически познания. You should find out reasons for perfectionism. Трябва да разберете какви или да помислите какви са проявленията на перфекционизма. Хора, които искат да бъдат перфектни, имат нужда да бъдат перфектни. Workaholic? Excuse me? Workaholics included? Yeah, if the driver is, yeah, why not? Ако стимула, мотивацията им е перфекционна. So, Never happy with the result. there are different things here. Now, remember,
има различни проявления. Помислете си за някой вас познат перфекционалист. Как този перфекционализъм се проявлява? Давам ви 2 минути. 2 минути в групи. Причината или целият всичко да материално? За цел. На задачата? Какви са проявленията на перфекционализма? Как ще, да си помислите, как ще разпознаете някой, че е перфекционалист? Какви са симптомите, да кажем? По какво си личи? По какво си личи? Какво ще го познаете? Говорихме за причината. Ами, тя перфекционализъм е причината, че той е перфекционалист. Ви разбирате в един... Симптомите реално. Да, симптомите, проявите. Някой перфекционалист трябва да си спомните, който имате приятели. Може да. Нали? Работохолик, добре. Амбициозен. Да. Така, не се задоволява. С широки интереси. Нали, да знае всичко. Да, все недоволен. Все иска още и още. Все недоволно, какво зависи от нещата, които са и така и недоволен. По-малко недоволен, повече недоволен. Да, и все иска още и още и още. Зависи от случаите и... Те колко трябва да измислиме? 5? Да. 5 причини. Да. Проявления, начини, по които може да го разпознаете в вашите приятели, например. Да. Ние колко казахме? Да кажем, айде работохолик. Широки интереси. Излъскан, изчистен. Което е това, което е това. Ако влезе в него, знае, гледам ще видя как са прекратени неща. Организиран програм. Но по обувките дали му се излъсква. Косата дали. Перфекционист има един проблем. Стига, Което Значи мърмориш. които смятат, че ръцете са ми бръсни. И те си мият ръцете всяка минута, кажи 5 минути, те си мият ръцете. Въпреки, че ръцете са на това са борс. Това е борс постоянно. Да. Защото те ръцете са... So did they find something? Yes. Very good. So let's go. Let's see what we found out. Да видим какво открихте. Shall we take the younger Първо, с по-младите да започнем. Okay, please. Какви бяха вашите предложения?
Not satisfied with the results. Right. Just not satisfied with results coming out from oneself or from others. Които са недоволен с постигнатото от двете страни, от себе си и от другите. There is this painter. Има един художник, който рисува много, It's really nice. която е наистина красива. And people say, wow. Хората се възхищават. How much does it cost? Колко струва? And then he destroys it. И той я скъсва. Because he could not, there's something he could not. Защото имало нещо малко, което не му харесва. Satisfaction. He destroys the whole picture. И той разваля цялата картина, скъсва. What else? Нещо друго? Исус, когато влезаха жените в гроба, когато ги поканиха да влезат в гроба, разбраха, че той е бил перфекционист. Защо? When after the resurrection, when the ladies came into the grave, they knew that Jesus was a perfectionist. Why, he says. Everything was very well folded. The bed cover was not thrown away. Very nicely folded. Хубаво скъната. Now, what you're saying demands the definition of perfectionism. Това, което казвате е определение за перфекционизъм. There are two kinds. Има два вида. There's a godly one. Има божествен хубав перфекционизъм. A Hebrew one and a Greek one. Еврейски перфекционизъм и гръцки перфекционизъм. And we hear the word perfect many times in the Bible. В Библията чуваме думата перфектен, че ние трябва да бъдем съвършени. Но не този перфекционизъм, който говорим тук, който е гръцкия. What's the difference? Каква е разликата? The motivator behind this kind here, by the Greek kind, за гръцкия перфекционизъм е fear. Е страх. The motivator behind the good perfectionism is мотивацията зад хубавия перфекционизъм е love. Е любов. Is love. So there are two kinds. Има два вида перфекционизъм. Very important. Хубав коментар. Thank you. So we talk about this one. What else do we? Какво друго измислихте? See. Older people. По-възрастните. Workaholics, she said. Workaholics because they just are never satisfied. Защото никога не са доволни от работата, която са свършили. Трябва още да работя. What else? Друго? Значи прекалено вглеждане в ненужни детайли. Unnecessary insight into details. До такава степен, че to such a degree that he loses the big picture. Right. Can go into details that are not necessary. Може да се забие в детайли, които не са необходими. Losing the overview. И изгубва погледа отгоре. Many times there is fear. The pusher, I want to do it. И в много случаи мотивацията е пак страх. And then this especially melancholy temperament loses itself. И това е типично за меланхолика, който се загубва в детайлите. You know, a melancholic can work a whole day long. Меланхолика може да работи цял ден. And what he found was a needle somewhere in the haystack. И понякога може да намери една пръчка от слама в куба. Никой не му е важна тази пръчка малка в сеното, купа сено, тъй като целият ден той е свършил толкова много. Okay. Thank you. Anything else? Нещо друго? Лесно изпада в депресия, защото Easily falls into depression. Right? Why? Why? Защо? Question why? Not satisfied. Yeah, not satisfied with oneself.
Самотни са също, защото Lonely because връзките им, в смисъл очакванията към другите. their expectations are higher of others and of themselves are higher. Never happy. Никога щастливи. Always unhappy. Когато погледнат нещо, виждат първо недостатъци. When they look at something, they find first the flaws. The faults. Right. The critical. You remember critical? We talked about critical. Критични са. Seeing mistakes in others all the time. Виждат първо грешките. You know, when you have perfectionists in the church. Когато имате перфекционисти в църквата, какво става? Either they are make everything negative. Те обръщат всичко това в негативизъм. And something else can also happen. И още нещо. That they become fanatics. Че може да се фанатизира. Fanatics, you know fanatics? Знаете за фанатиците? Fanaticism is a very dangerous sickness. Това е много опасна болест. Ellen White writes about it. Тя пише за това, Елена Вайт. It's very difficult to help fanatics. Трудно е да им се помогне. Because their fanaticism защото фанатизма им has the cause in their personality structure. Защото този фанатизъм води началото си от тяхната личностна структура. И ако имате много страхове, with perfectionistic tendencies, с перфекционистки наклонности, and somebody brings you a recipe, и някой ви носи рецепта that overcomes this fear, която преодолява този страх, you will never lose it again. You do not want to give it away again. Вие не искате да се връщате към старите си начини. И затова те държат толкова здраво тая рецепта. Losing the cognitive skills to be critical with this recipe. И те изгубват способността да бъдат критични към тази ситуация. They can die for this recipe. Те може да умрат с тази рецепта. Without love. Без любов. So they can be very harsh with you. Могат да са много груби с вас. Okay. Thank you very much. Благодаря ви много. So, let's try this with low self-worth. Нека да направим упражнението с ниско самочувствие. Low self-worth. You have an idea? Имате ли идея What low self-worth produces? Какво произвежда ниското самочувствие? It can produce perfectionism. Може да произведе перфекционизъм също. From poor background. Yeah, right. You know, I told you, self-worth comes by high percentage from the mother. Казахме, че това ниско самочувствие може да дойде в голям процент от случаите от майката. And the mother has it from her mother. И майката го има от нейната майка. Предава се от поколение на поколение. So, what does low self-worth do? Какво прави за вас това ниско самочувствие? People can be very Тези хора могат да бъдат много ambitious. Амбициозни. Because they want to overcome their low self-worth. Искат да преодолеят това ниско самочувствие. И какво правят? Потискат, мачкат другите. They push other people down, they push systems down, they talk bad about Bulgaria, те може да говорят зле за различни системи, за страни като собствената си страна, може да говорят лошо, критично настроени. They can put themselves down too. И може също себе си да потискат. You know, the origin is pride. И източника на тези действия е гордостта. The other side of fear.
Гордостта е от другата страна на гнева, Whole thing is на страха. goes in this direction. So we could go. What's this? Следващото е за самоомразата. Self-hatred is also something, you know. It's terrible. So now you realize that Сега виждате, че we have the effects, and the effects have a cause, и ефекта има влияние върху, and some cause have a deeper cause. и някои причини имат по-дълбоко влияние. And somewhere you meet the situation in your childhood. И някъде там отдолу виждате ситуацията във вашето детство. But this is not the end yet. Но това не е края. If you ask further on, it goes deep down. Ако отидете още по-надолу, And you have these deep basic fears in human mankind. имате тези дълбоки, основни, съвсем изначални страхове, That finally finds their reason in sin. които водят началото си от греха. The sin is the cause of everything. Греха е причината за всичко. Meaning lack of love. Липса на любов. And you know the good news is. И хубавата новина е, че The good news is that on which level does Jesus touch us? на кое ниво ни достига или ни докосва Исус? He touches us right here. Исус ни докосва точно тук. This is where he touches us. Там ни докосва Той. So when he tries to heal us, he touches us right there where we need the healing the most. Когато ни докосва, Той ни докосва там, където имаме най-голяма нужда от лечение. That's why if people start understanding love, Затова, ако хората започнат да разбират любовта, and the more they understand love, the less fear they have. И колкото повече разбират тая любов, толкова повече, по-малко страхове ще имат. Fear is disappearing. Тези страхове изчезват. Fear is disappearing and replaced by love. Страховете изчезват и са подменени от истинската любов. Isn't that wonderful news? Не е ли невероятна новина? People suddenly become different. И хората впоследствие стават различни. Some people they change very fast. Някои хора се променят толкова бързо. Because they do all this, you know? И защото те виждат, могат изведнъж да видят през очите на Христос. We use his thinking and his И ако feelings. използваме по-често неговите чувства, неговите решения и неговите... И колкото повече гледаме и възприемаме по този нов начин, толкова по-бързо се променяме. Някакви въпроси? И тогава може да спреме по швейцарското време. Точно в... Do we have one more topic? Yeah. We're asking. Има. We have the topic now. Now, I have to say something to the younger people here. Трябва да кажа нещо на по-младите хора в този край. Ще говорим за брака, за ходенето. Ако искате да слушате по този въпрос, може да слушате, тъй като ще говоря за взаимоотношенията преди брак. В 5 часа it is planned to talk about the possibilities these young people have for further planning.
5 часа ще говорим за възможностите пред младите хора за бъдещи планове. И ако имате някакви предложения за тях, може да помогнете. Но в 5 часа не е задължително да бъдете там, освен ако искате. Ще седнем около масата и ще говорим за това. Или в кръг. Значи можем да присъстваме. So we can join in. Ама чакай сега, ние не се чувстваме стари. We don't feel old. He says we don't feel old. You should... I like you know when. Харесва ми твоя. I like resistance. Може да споменем неговата възраст. Интересно ли е за кажа? Do you want to know his age? She says, do you want to know his age? Do you want to know his age? She says. Ще му е интересно. So he says there are elderly ladies, so I shouldn't say my age.